Здравейте всички от VBlock серия, аз съм Крис Йоно и започвам да ви показвам как да минавате мисиите на GTA San Andreas. Казвам ви, че може да забивам малко играта, защото снимам с Fraps. Така, имам лек бък на звука. Така. Да отиваме по-бързо. Значи, как да карате бързо? Цъкате много пъти това за гъста и карате бързо. Ама само с колело става това. Влак. Това да се мръдна от релсите. Да, виждате откъдето ви пуска как да отидете до къщата за мисии. Или къщата на CJ, тя така се казва. Да, ето сега трябва да говорим. Така. Клиповете ще го оставям да ги гледате. Така, почвам да мълча. Казвам, че имам бъг на звука и може да не чуете нещо тук по време на клиповете. Тук CJ тъгува за майка си. Да, това мисля, че беше брат му или там чичо му. Това е брат на майка му всъщност, да. Да, ще превърта. Тук тръгват вече към сестра му, защото чичо му е казал къде е сестра му. А не майка му. Да, ето тук много ще превърта, защото няма да чакам са. Да, тук почва да ги гонят или бандити. И трябва да бягаме с колелета. Не трябва да изоставате много от този синия, дето има синьото. И тук сега ще ви гонят ни банди. Ето ги. Трябва да намерите начин да ги избягвате. Ей там с розовата кола. Ето ги. Идват. Да, чувам моите приятели. Ето ги. Успях да им избягам. Не, да ви почакам малко. Ей! Тук продължават да гонят този. И ние си избъркваме. Това, като гледам назад и го правя заедно с Q и E, които ги натиснете. Като натисна само Q се вижда от едната страна, като натисна E от другата. Хайде.
карам толкова бавно, за да мога да изчакам онези. Аха, то пак. Да, тук вече идват и другите бандити. О, обърнаха се. Ха, тъпаци. Буф, ето, гръмнаха. Гледай късмет. Опса. Така. И да, тук вече беше мисията. Трябва да стигнем до червеното петно. Не, списам и да изчакам този. Да, няма го очаквам. Да, това беше мисията. Благодаря, че гледахте. Дано ви е харесало.